Амаро прало му се поздравил препален Орханос екта, Огюлханос екта, Педија и Назифа. Кај Пенела, кај Гилисие Исмаилеске, кај Мулоленге виле дукада. O Musa Penela dade Ismaile, tu amen butrano dade, bretu muklana marevile dukadan, me jaka butroven dade, dade. Bikiro na žanava, O Musa, Orhanotai, Ogjuhanos, Butroventai, Amaridai. Inefife Butrovela, Dade bre Bikiro ame, Naštite Bešas Musa казва, татко бе, Исмаиле, не знам каде. Се намирам, много ме боли срцето без теб. Татко, много ми е трудно. Муса казва, много съжалява, че не можа да обърне вниманието, което искаше от проблеми в живота. Татко много бързо ни остави. Нито лежа, нито нищо за 15 минути си отиде.